Алианс, център за чужди езици, честити коледните празници и пожелава здрава, щастлива и успешна нова година на всички свои бивши, настоящи и бъдещи възпитаници. Заповядайте в нашите курсове по английски, немски, френски, италиански, испански и руски език за всички възрасти. Алианс. Повече от 80 години качество и традиции в чуждоезиковото обучение. През февруари ви очакваме в новите ни курсове за възрастни. Ще ни намерите в центъра на София на площад Александър Невски. Разберете повече на www.alliance-bg.com или на телефон 02 988 0238. Здравейте, аз съм Джейсън Братлио и вие сте с развлекателната програма номер 1 музикална телевизия на България, Box TV, Starbox. Добре сте ми дошли на гости. Днес на гости ще ни бъдат много интересни хора, един от които е Красимир Митов, една млада надежда на българската театрална сцена, както и групата Скандал, които ще представят премиерно в ефира на Box TV новият си видеоклип Къш-къш. Ще ги попитаме на кой казват Къш-къш. Сега ви оставям в ръцете на Анди, който идея си нямате този път какво ще ви пита по улиците. Аз бях за пореден път с него, смяхме се много, ще видите една страхотна анкета. Също така да ви кажа какво се случва в това предаване за тези от вас, които не знаят какво става тук. Всеки вторник и всеки четвъртък с продължителност 1 час от 17 до 18 абсолютно наживо. Тук ще си говорим с известни личности на различни теми, ще ги каним тук, ще коментират настоящи и бъдещи проекти и ще раздаваме много награди. Тази седмица също не съм забравил за наградата, която е Затеете дъх. В момента ще постна на нашата страница във Facebook наградата, която е Затеете дъх. Уикенд за двама в хотел Пирин. Къде е хотел Пирин? Ще видите малко по-късно. Сега какво трябва да направите? Отидете на нашата страница, която е в Facebook и е заглавена Box TV. Трябва да харесате нашата страница, да харесате снимката и да я споделите. Надявам се разбрахте регламента какъв е, защото това е много важно. Трябва да харесате нашата страница, да харесате снимката, която сега ще посна. Ето готово. Тя е вече налична на нашата страница. И да я споделите. Много е важно това нещо, за да можем да извършим преброяването на всички вас, които сте направили това нещо, за да може после към края на предаването група Скандал, които ще дойдат всеки момент в предаването, да изтеглят един от вас, който ще спечели уикенд за двама в този страхотен хотел, който как казах, е Пирин Residence. Какво включва? Нощувка за двама и спа услуги. Много ми се ще наистина и аз да отида, защото от миналата година не съм почивал. Сега почнах в тази телевизия, направо вече ми дойде до гуша, не мога да си почина, не мога да си взема дъх. Сега ви оставям с Анди да видите какво се случва по софийските улици и да видим дали хората знаят колко е 8 по 7, защото вече не знам какво става този народ. Знае ли, не знае ли. Оставям ви в ръцете на Анди! Сега ще запаля този лъв и отиваме към казиното, защото днешният ми въпрос е хазартна личност ли е българина? И ще разберем между другото колко 8 по 7. Между другото аз съм Анди и съм лудия репортер. Да ходим да видим хората какво мислят. Така, българина хазартна личност ли е? Не. Според те българина хазартна личност ли е? Не. Да, ужасно и навсякъде има казина в България, отвратително е. Здравей! Еларате гошно! Има гледна точка, че като ги спечелиш с труд, после може да ги отвоиш с хазарт. Да, и най-накрая да загубиш и къщата си, и жена си, и цялото си семейство. Тя го каза. Момент. Той като преди имаше кафета и сладкарници, сега е пълно с казина. И с паркинги. Елате. Елате. Вижте колко сте яки. Какъв прекрасен ден. Па хубави момичета са сега да кажеш някакви грозофили. Ти играл ли си някоя хазартна игра? В принцип в България не, в чужбина като съм бил, съм се позволял един път. Какво ще е първото нещо, което ще си купиш? $1 милион. Не знам, някаква бутилка водка. Я така да отпразнувам, не знам. Така, ще духам. Играл ли си хазартни игри? Играя покер понякога. Добре, а ти ходила ли си на бинго?
Не. Какво ще правиш ти в Лондон, бе? Че живееш, уча. Супер, вземи ми мене! Идвай. Добре, чакайте сега, че не мога ви настигна, защото сме с техника. Айде, моля ви се, дее. Момичета, значи те са много яки, обаче не ще дадат интервю. Елате сега по телевизията, ще бъдете, моля ви си, ще станете звезди. Ето трите красиви момичета, които не пожелаха да ми дадат интервю, затова няма да ги снимаш. Ме ще снимаш. Хазартна личност ли е българина? Не. 50 на 50. Кажи нещо на руски. Как ти бя завуте? Няма завод свински бут. Така. Да, ученичка съм в Национално музикално училище Любомир Пипков. Гордея се с това. А така, я ми кажи, музиката и математиката имат ли нещо общо? За съжаление, да. 38 по 7 колко? Защо само питашки работи още съм сънен? Не объртай, като дим да ме няма. Дим да ме няма, да! Дим да ме няма. Какво учиш? Английска филология. Колко 8 по 7? Кой иска да го снимаме? Я елате си, всичките елате. Може ли отново въпрос? Колко 8 по 7? Бързо. О, 42. Сега да те питам един много важен въпрос, касаещ съдбата на България. Колко е 8 по 7? 56. Браво! Имаме победител! Да, учиш ли нещо? Ами да, специализирам клинична психология. Колко 8 по 7? 56. Браво! Знаеме! Печелиш едно голямо нищо. Учиш ли нещо? Да. Колко 8 по 7? Бързо! 56. Какво учиш? Стопанско управление. Колко 8 по 7? 8 по 7. Къде? 56, не. Сега. Не мога да се сетя сега. Колко 8 по 7? Бързо! 8 по 7. Давай. 8 по 7. 56. И аз сега дай 5 лева, аз ще ти ги удвоя. Искаш ли? Сварка, знаеш ли какво е? Имаше нещо такова, ама не го знам много. Колко 8 по 7? Смислено, това е някакъв популярен въпрос за... А на шия играли ли сте? Да. Аз малко. Така. Те сега отиват да залагат, аз това го знам. Сега отиват към казиното, тук наблизо има казино, но отиват. Разбрахме дали българин е хазартна личност. Сега отивам да играя на казино и ако ми свършат парите, ще те заложа теб, Джейсън, обещавам. Да не се очудиш, ако някой те чукне на вратата и каже, че си негов. Чао! Аз тръгвам, защото закъснявам за среща. Добре, какво трябва? Тръгвам, защото трябва да ти си похарча парите в едно бинго. Аз ако те заложа да не ми се разсърдиш само. Бейби, аз ще купиш, ще продавам, струваш 5 стотинки. О, не ми взими микрофона, бе! Ей! Жено! Ти куче! Хей, надявам се анкетата на Анди да ви харесала. Определено много се смяхме, както всеки път, разбира се. Напомням на тези от вас, които гледат предаването в момента, хора, това предаване е абсолютно наживо, така че с моите колеги Таня, Милушев и всякакви такива, ако почнем се замеряме с снежни топки или ефира изгасне и видите черен кран, да знаете, че аз абсолютно нямам никаква вина. Взимам си лаптопа на Sony и iPad от iCenter и изчезвам от студиото. Абсолютно не ми дреме. Отивате на нашата Facebook страница. Това е много важно сега да го разберете какво трябва да направите. В това предаване раздаваме и награди. Не си говорим само някакви глупости и така нататък. Отивате на нашата страница в Facebook, която е Box TV и там съм споделил една страхотна снимка на Period Residence хотели. Ето, вижте за какво става въпрос, какъв рай, какъв спа център и така нататък. В края на предаването група Скандал, нямам търпение да дойдат всеки момент, ще изтеглят един от вас, който ще спечели уикенд за двама в хотел Pirin Residence. И не само това, вътре ще бъдат включени и закуските ви, както и спа услуги. Ще ми се някога и мен да ме залеят с мляко и перли, но ви, тук ще си изгния в телевизията. Днес на гости също ще ни бъде и Красимир Митов, който е една млада надежда на българската театрална сцена. Нямам търпение да дойде, защото и за пореден път гостите ми закъсняват, писна ми от тях. Изпих си водата и всичко останало. Отивате на нашата Facebook страница, споделяте снимката, харесвате и харесвате нашата страница, за да можем ние да преброим тези от вас, които са го направили, за да може да спечелите тази страхотна награда. Сега обаче ще ви изпратим на едно триизмерно приключение, защото трейлера, който избрахме днес, е крайбрежие. Той ще си вихри лятото по кината и е един страхотен аудиовизуален експириенс.
Така че, слагате 3-измерните очила, защото ще бъде на Real D 3D и нека да изгледаме този страхотен трейлър Крайбрежие, който за мое огромно разочарование винаги съм си мислил, че извънземните ще дойдат от звездите, но не! Те винаги са били на планетата Земя и нека да видим откъде идват. Thought alien life would come from the stars, but it came from deep beneath the sea, a portal between dimensions in the Pacific Ocean. Something out there had discovered us. They counted on the humans to hide, to give up, to fail. Initiating launch operations. Gypsy danger. They never considered our ability to stand, to endure, but we would rise to the challenge. Pilots ready to connect. Let's go fishing. 2 pilots engaged in neural bridge. Ready to activate the Jaeger in 3, 2, 1. Today, at the edge of our hope, at the end of our time, we have chosen to believe in each other. Today we face the monsters that are at our door. Today we are canceling the apocalypse. Надявам се трейлера наистина да ви е харесал. Ще видим това лято откъде идват извънземните. Ако сте гледали трейлера достатъчно добре, ще видите, че те идват от дъното на океана. Филмът ще бъде на Real D 3D. Аз съжалявам много, че сега не си сложих очилата и не можах да се насладя наистина на това приключение, което е минута и половина. Но един от моите приятели, който ми ги поиска назаем тук в студиото, не ми ги е върнал и ще му пръсна черепа, но следващия път. Така, припомням кои са ни днес на гости. Група Скандал. Очакваме всеки момент да нахлудат в студиото и да изпочупят всичко. Така че, Жулиета, ако тази осветителна лампа ти гръмне над главата, да знаеш, че този път не е от мен, а от тях. Както и Красимир Митов. Това е един страхотен актьор, който е участвал в много постановки. Ще говорим за него. Има ли в България почва тази професия си актьор, изкарват ли се пари и всякакви такива интересни неща. Те ще дойдат след малко и в края на предаването Група Скандал ще изтеглят задължителният печеливш, който ще си спечели един страхотен ваучер за 2 от хотел Пирин. Отивате на нашата страница, която е Box TV. Колегите би трябвало вече да се изписали тук някъде отдолу и споделих една снимка, която е на хотел Пирин. Какво трябва да направите? Харесвате я, споделяте я, харесвате и нашата страница и в края на предаването моите гости ще се изтеглят уикенд за 2. Какво включва той? Освен нощувките, ние ще ви, т.е. аз мога да ви сервирам закуската в леглото в хотел Пирин, няма никакъв проблем. Също така ще се насладите и на прекрасните спа услуги. Ако нямате кой да вземете, няма никакъв проблем. Аз съм на среща. В края на предаването, ако може да ми искате телефонният номер, ще ви го дам на драго сърце. Да ме вземете с вас, да се къпеме във ваната, да се плацикаме, ала, бала и всякакви такива щуротийки. Така че, я да погледам какво се случва между другото на нашата страница. Аз така си говоря по инерция, ама не знам изобщо дали някой е харесал, дали някой е споделил.
бъдете активни, защото само с нас може да спечелите всяка седмица награди, всеки вторник и всеки четвъртък с продължителност 1 час. Я да видим, да, би трябвало да има доста хора. Вау, чудесно! Ами добре, аз ви оставам с едно страхотно видео на моята колежка Сани Алекса. Искам да си тук, в този клуб. Малко реклами и се връщаме обратно, където на гости ни идва Краси! Алианс, център за чужди езици, честити коледните празници и пожелава здрава, щастлива и успешна нова година на всички свои бивши, настоящи и бъдещи възпитаници. Заповядайте в нашите курсове по английски, немски, френски, италиански, испански и руски език за всички възрасти. Алианс, повече от 80 години качество и традиции в чуждоезиковото обучение. През февруари ви очакваме в новите ни курсове за възрастни. Ще ни намерите в центъра на София на площад Александър Невски. Разберете повече на www.alliance-bg.com или на телефон 02 988 0238. Обичам да се забавлявам, заведения затварям и когато си с мене най-силно се надявам с тебе да си пасвам, с акникер те смазвам, като поче трудно спирам. Обичам да те събличам, разрешена любов, да те пръсна и намажа, аз съм готов с едно пръще да намажа твоето гръбче, легни по коремче. Чудо, с теб ще си изкарам доста лудо. Акникер ти помага да намериш приятели. Има ли привличане, има и събличане. Акникер, чувствай се комфортно. Сани Алекса. Не повтарям, не копирам, с моя танц те провокирам, всички погледи са в мен. Темпото е моя грижа, бързо, бавно ще се движа, ти си моят експеримент. До кога ми кажи, ще усетиш това? Този бит, как трепти, как вибрира в нас. Искам да си тук, в този клуб, да си близо до мен. Ела сега да бъдем тук, в този клуб, да изкуваш с мен. Ела сега до мен. Моя свят ти разкодирам, твоя страх елиминирам, малко флирт и губя контрол. Нова песен композирам, мислите ти ще семплирам, пускам на repeat, let's go. До кога ми кажи, ще усетиш това? Този бит, как трепти, как вибрира в нас. Искам да си тук, в този клуб, да си близо до мен. Ела сега да бъдем тук, в този клуб, да изкуваш с мен. Ела сега до мен. И сега, и сега, и сега. Искаш мен да имаш. И сега, и сега, и сега. Искаш мен да имаш. Срещам те пак и пак звучи нашия трак. Да те имам, има ли как? Ела на моя бряг, приближавам се, топло ми е. Няма никой друг, само ние. С мен ли си играеш или аз с теб не знам? Ти дали добре го знаеш, Бобо никога не е сам. Успя да ме провокираш, за нас имам вече план. В този клуб оставаме, виж, дава ти на екран. Този клуб, да си близо до мен. Ела сега да бъдем тук, този клуб, да рискуваш с мен. Ела сега до мен. В този клуб, да си близо до мен. Ела сега да бъдем тук, този клуб, да рискуваш с мен. Ела сега до мен. И сега, и сега, и сега. Искаш мен да имаш. Ето ме питаше това вода ли е? Да, вода, айде вземи, пий, за теб съм я налял. Добре дошъл, това е Красимир Митов, който е една от българските надежди. Да ще видим, ще го бъде ли в България с тая работа, актьорското майсторство и така нататък. Ами, според мен ще го бъде. Или поне така си мисля, така искам да стане.
Добре, кажи тук накратко за нашите зрители, които те виждат за първи път с какво се занимаваш така нататък. Аз съм си приготвил, между другото, много въпроси. Нашите колеги от апаратната, надявам се да имат възможност да включват покритието, което сме приготвили за теб от твоите постановки, в които ти си взимал участие. То е на световно ниво. Аз затова те поканих, защото обичам готини и весели хора, с които може да се говорим, още повече сме приятели. Добре, и аз да те питам, как си изкара на Нова година? Аз всички питам. На Нова година беше супер, бях на едно много яко парти, което беше с много мои приятели, беше страхотно и избухвахме до 5-6. Е много рано, бе, човек, аз се прибрах на 3 сутринта, той се прибрал в 5-6. Не можах повече, човек, защото вече прекалено много беше. Добре, разкажи ми малко за себе си. Ами значи аз завърших надфис миналата година, вече стана миналата, точно не мога да свикна с тази 2013 човек. Да, много бързо. И миналата година завърших надфис в класа на Стефан Данаилов и станах професионален актьор и вече играя в... В Холивуд? Абсолютно! Малко ще питам какъв е пътя. Вече мога да кажа, че съм професионален актьор и всичко е наред и смятам да се развия в тази област, защото в България мисля, че има много потенциал да стане това нещо. Особено с театъра. Добре, какъв е пътя от България до Холивуд, знаеш ли? Освен самолетен билет. Със сигурност първо ти трябва самолетен билет, но не знам, или избираш тук или там. Или оставаш тук, или ти какво сега искаш тук да останеш в България или Холивуд? За момента искам да остана тук, да. Оставам тук. Оставам тук, косене живота с теб. Добре, изкарват ли се пари с театър? Аз сори, че задам все такива политически въпроси, но няма как, всичко трябва да знам. Защо ме депресираш? Няма. Кажи, защото сега е баба ти Пенка, която седи в Берковица, иска да разбере, това момче е актьор, че изкарва ли пари, айде сега да видим. Значи не е тайна, че в български театър в момента не е много добре положението финансовото и актьорите не изкарват достатъчно пари, колкото би трябвало и за Какъв е този стимул? В края на месеца, като си дойде примерно сметката за тока, какво ще кажеш? Чакай да отида изиграя едно представление пред енергото и готово. Зависи или изкарваш парите по някакъв допълнителен начин, но не е това смисъл. Добре, смисъл е да се занимаваш с това и то да ти бъде достатъчно отблагодарено. Откъде взимате стимул тогава, Караси? Смисъл, чисто приятелски, да. До ендето. Запомних едно нещо от моя професор, което много ме изкефи и той се повтаряше: тук трябва да дойда до ендето, да ме вдъхновението да те удари. Затова го правим, защото като се качиш на сцената в един момент, като те блъсне този адреналин и е друго и усещаш много хора, които те гледат с интерес и то хубави очи. И това много би те вдигнало, според мен. Поне при мен е така. И винаги ми бие сърцето така, преди да изляза на сцената. И това е, хората на изкуството сме така. Трудно ли е, разбира се, само на български актьор да бъде само актьор? Той задължително ти го каза, но нека сега в прав текст, той трябва да работи и друго задължително. Трябва задължително. В смисъл... Добре, какво трябва да се промени? Ето сега това е национален ефир. Какво трябва да се промени, за да... Аз не знам, излъчва ли се в момента? Имаме ли сигнал, колеги? Дават ли ни все още в ефир ли сме? На какво трябва да се пи, аз съм ти сложил вътре ракия. Какво трябва да се промени в мисленето на българина, за да могат да обичат изкуството и така нататък? Нещо... В момента се забелязват много... В хората влизат в салоните, между другото, което е много яко. И наблюдава се огромен възход на хората, които влизат. И това е много готино, защото хората те искат да вдигнат в тази култура реално, която ти показваш оттам, така да се каже. И това е готино. Ти каза, че да харесваш погледите на хората, когато се качиш на сцената. Пиеш ли ракия преди да излезеш на сцената? Не, аз не пия ракия, бе, човек. Добре, айде не пиеш ракия, аз пия. Много ме спиртне, не мога. Виж. Какво колегите на заден фон вече би трябвало да излъчат някакви неща. Сега сме сигурно в ефир, защото виждам, че камерата свети, но това от кое представление? Разкажи малко за него. Това е от нашото 4-то дипломно представление на класа в надфис. Аз съм го гледал, жестоко е. Да, това сме аз и брат ми. Как се казва? Както ви харесва на Шекспир. Постановката е на Росица Обрешкова и Сава Драгунчев. Това са нашите асистенти в класа на нашия професор, нали? И беше супер. А това са вече кадри от другото ни представление, казва се Интимно в асансьора.
Той е постановка на нашия професор вече. Той е лично негова режисура. Изглежда Но това е много смешно също. Не съм. Ти не дойде да го гледаш. Не съм, защото бях заед тогава. И казваш в ефир, че си ми приятел. Колко е злопаметен, Краси. Казвам в ефир, че ми е приятел, всъщност. Как смееш? Добре. Добре. Какво ще кажеш на хората, които искат да се пробват с тази професия, да се показват пред толкова хора, да си изпробват актьорските способности? Значи това е много спорен въпрос. Внимай, какво ще кажеш? Моля те, не ги не ми пука, аз искам да кажа нещо. Не ги демотивирай, добре, казвам. Няма да кажа. Смисъл, хората, щом се кефат, могат да се занимават с това нещо. Обаче аз като едно злобно актьорче, като всички ни наричат с умалително актьорче, все едно като съм нисък и трябва да съм на че, братче. Няма значение. Как ти да е. Злобното актьорче ще каже, че задължително, ако се занимаваш професионално, трябва да има нещо зад гърба ти, за да стъпиш с двата крака и да кажеш, аз съм еди кой си. Да. Но ако искаш да е нещо между любителско, смисъл като любителска част, окей, няма проблем, нека се занимава. Ма не искам да звучи се едно съм някакъв гадняр и викам нали не се... Да, ясно. Просто занимавайте се с каквото душа ви иска, но просто винаги имайте едно ново. Песни, правете си хореографии, правете каквото искате, няма значение. Дори театър, хубаво е да има вдъхновение. Важно е продукция да има. А ти от кой се вдъхновяваш? Аз слушам черна музика по принцип. Да. И аз съм черен по принцип. Да. Но сега сме те изпелили специално за предаването. Не мога да разбера, що съм се родил руси. Скандал. Не мога да разбера, що съм се родил руси сини очи, но мен душата ми е черна, да. И всъщност много се кефа на R&B-то, харесвам много Крис Браун. Супер. И той в момента много ме кефи този човек, защото той прави всичко. Той пее, играе филми, рисува. В смисъл, харесва ми, че прави всичко и то някакво добре, доста. Но иначе в актьорството много в момента се кефа на Том Харди, между другото. Ако си гледал ли си нещо на това? Знаеш ли кой е Том Харди? Не знам. Верно ли е? А ти знаеш колко 8 по 7? Боже господи, как си взел тази диплома, бейби? Просто нямам идея. Anyway, най-любимо ми беше литературата. Айде, кажи ми най-смешното нещо, което ти се е случило на сцената. Човек, това е... Това, което си запомнил. Давай. Say it! Това е много смешно нещо, но то е преди да завърша надпис и така нататък. То още е в аматьорските ми години, така да се каже. Когато бях в оная група, де съм ти разправил. Няма значение. След тази групичка. Добре, как ти да е. И там играхме духчета с един мой приятел. Опа, че се пипам. Играхме духчета и имахме реквизита ни беше един далекоглед. И аз тогава бях малък и дебел, защото сега вече не съм дебел, но бях много дебел. Тогава и с този далекоглед. И той ми вика, дай го. И аз викам, чакай, виж бе, братле. И се опитваме така да го задържа с окото и той пада, разбираш ли, и пада. И вече идва моят ред да си кажа следващата реплика, обаче аз продължавам се занимавам с това дебилно нещо, човек. И оттам ха-ха-ха-ха, 20 минути бланка, човек. На сцената да. И хората вече пляскаха, ние ха-ха-ха-ха-ха-ха. И накрая само финална реплика и излизат дебилите, човек. Това е едно от най-нелепите неща, които са ми се случвали, наистина. Тогава това не е реално. И режисьорката отиде на първия ред и почна да бие едни наши приятели, защото мислеха, че те ни... Защото си мислеше, че те ни разсмиват, а ние просто се занимаваме с дебилизми, наистина. Така трябва да има ред и дисциплина. Боя никога не е излишен. С какво си пожелаваш да се случи от тук нататък? Аз това си питам всичките гости, които минат тук. Какво си пожелаваш да се случи от тук нататък? Бъди егоист. Само единствено за себе си. От тук нататък, най-напред искам да изкарам някаква премиера и тогава... Книжка? Книжка шофьорска ли? Да. Имам вече. Жълта ли? Имам вече. Не, искам да изкарам някакво представление. Това за сега в момента са ми плановете. Добре. Евентуални, нали? Добре, супер. Да. Добре, аз повече въпроси нямам. Много се радвам, че ми беше на гости и че дойде да ме уважиш така нататък. Супер, не, аз много ти благодаря, че ме поканиш, защото всъщност ние с Джейсън се запознахме покрай едно предаване, което беше много яко там и тогава на него му трепераха краката и аз му казах, братле, вътре няма ти режат ръцете като влезеш. Защо ли го слушате? Аз те създадох, Краси. You made me! И ще те унищожа! Не!
Добре, много се радвам, че ми дойде на гости. Обещавам да поканя пак при следващата изява и така нататък. Дори ако трябваше да дойдем с колегите да го отразиме, стига са седяли тия камери на стойки, вместо да ходим да снимаме с тях, ние снимаме тук в студиото. Ще дойдем ти отразим постановката. Супер, много ще се радвам. Да, ще е много cool. За вас, всички хора, които в момента гледате, това е Красимир Митов, една от младите надежди в България. Чакай, не да казваш чао. Добре, просто се прегърнем. Така че ако трябва да го търсите с някакви професионални ангажименти, това е вашето лице, защото той е номер 1 и е много способен. Малко сме способните хора в България. За всички вас, които обаче гледате в момента, не забравяйте и за нашата игра във Facebook, която е тази седмица даваме уикенд за двама в хотел Pirin Residence. Не само нощувките, но ще закусвате с мен. Ще си облече една секси пижама, така че сега ви оставам с малко музика и след малко на гости ще ни дойдат. Не, глупости музика. Какво приказвам, бе? Сега би трябвало да пуснат новините. Трябва да останеш тук да гледаме новините, които аз озвучавам и този път новините са ми страхотни. Като начало Джастин Тимбърлейк се завръща на музикалния пазар. Destiny's Child с нов албум от 8 години насам, както и Кристина Агилера, която казва дебела съм, преживейте го. Останете с новините и се връщаме обратно, където на гости ще ни бъдат скандал! Ето там са и Саша първо чашата, бейби! Destiny's Child с нов албум. Джастин Тимбърлейк е готов. Обявява първи музикален проект от 7 години. Кристина Агилера. Дебела съм, преживейте го. Destiny's Child с първи нов албум от 8 години насам. Поп-звездата Бийонсе обяви в личната си фейсбук страница, че тя и останалите момичета от Destiny's Child ще пуснат първи си албум от 8 години насам на 29 януари 2013 година. Първият оригинален запис на Destiny's Child от 8 години е текстът на съобщението, което певицата публикува под изображение с обложката на диска. Всъщност, албумът представлява сборник с песни, които поп-триото е записало в периода 1997-2004 година, а единственото ново парче е със заглавие Nuclear и е продуцирано от американският рапър и композитор Фарел. В съобщението няма информация дали групата планира съвместни изяви и евентуално работа по други нови сингли. Дори и при евентуален реюнион на бандата, сформирана през 90-та година, Бийонсе продължава да движи индивидуалните си проекти и следващият и солов албум, върху който работи в момента. Трябва да излезе през есента на 2013 година. Джастин Тимбърлейк е готов. Обявява първия си музикален проект от 7 години насам. На 14 януари, точно в 7 часа сутринта българско време, Джастин Тимбърлейк ще обяви първия си нов музикален проект от издадения през 2006 година Future Sex Love Sounds насам. Мултиплатиненият изпълнител, актьор и бизнес предприемач, на когото MySpace дължи съвземането си през последната година, пусна тизър видео и микросайт с хронометър, чрез който дава да се разбере, че подготвя за издаване нова музика и гледа на това много сериозно. В едноминутното видео той е следван в гръб от камера, вървей към звукозаписната кабина, където слага слушалките на главата си и казва "Готов съм". Чрез глас зад кадър носителят на 4 награди Еми и изпълнител на главната роля в ленти като In Time и Friends with Benefits за пореден път дава да се разбере, че не желая да записва и издава музика просто защото това се очаква от него. Друг Джастин, който през последните години обсеби медийното пространство и диктува вкуса на тиновете по цял свят, също използва Twitter, за да сподели, че вече е чул от новия материал на 12 години по-възрастният от него Тимбърлейк, като коментира: "Да, чух някакви неща, нека наистина да е подготвен". Едно е на мнение: Джастин Тимбърлейк е останал без пари. Кристина Агилера, дебела съм, преживейте го. Звездата сподели, че се чувства чудесно в тялото си. Последните няколко години определено не бяха от най-добрите за Кристина Агилера. Бракът й се провали, последният албум също, а освен това всички постоянно ни напомнят колко много е надебеляла. Изглежда обаче, че певицата не се интересува от мнението на околните. В интервю за списание Billboard тя споделя за проблемите с тялото и килограмите, които е имала преди години. Агилера разказа как през 2002 година за промотирането на албума си Stripped е трябвало да бъде слаба, руса, бяла и красива. Аз съм от Еквадор, но хората се чувстват по-спокойни, като знаят, че съм бяло синоко момиче. Кристина споделя, че изобщо не е искала да бъде слаба, а да се радва на извивките на тялото си. По време на едно от своите турнета тя качва доста килограми и предизвиква ужас у продуцентите си,
които са се изплашили, че в този вид никой няма да я хареса и да купи албума й. Затова певицата е била подложена на моментална диета, за да се върне в старата си форма. Едно обаче е сигурно, Кристина Агилера наистина е понаедряла. Очите ми се спират се на тялото ти мис и да взимат реалити антифриз. Аз съм напълно готов да се жертвам, само панелките да направят ентъм. Айде скачай гадже в моята квартира, Опри ме бързо, релефа ти ролира. Веднъж тръгнал за мен няма спирка. Бих спял само след твоята. Сега кажи ми само знае ли татко ти за склонността ти да го правиш с батковци. Няма време, седни да прочетеш Дервишово семе. Че съм айляк съм, няма спор. Вада пари от портмонета, научих се от Астор. В моя ред на мисли няма никакъв ред. Wiggle, I'm sexy and I know it. И вито ни не пускаш, отопсуваме бе батенце. Радиото ни не пускаш, отопсуваме бе батенце. И вито ни не пускаш, отопсуваме бе батенце. Радиото ни не пускаш, отопсуваме бе батенце. Сипи побира и ни гледа и се ира. Тя е ледено момиче, чакам я да дефризира. Стига, за мен пътят е много познат. Тя е малка, ще говоря с моя адвокат. Не е чанта, ако не е Армани. Иска кинти, аз съм Бере мани. Пиши ми по скайпа, нещо за среща. Ако толкова много пак ще се ухарча неща. Кой е на върха, кажи кой е на баира. Кой прави материал за господари на ефира. Сори човече, не те чух, какво рече. Там дето не течеше, вчера вече потече. Остави ги малките, те ще се научат. Аз преди ги учих, ма щеха да ме заключат. Абе знам, че звездите са много хубаво нещо. Ама тия на небето ли? Не бе, тия в горещо. И вито ни не пускаш, отопсуваме бе батенце. Радиото ни не пускаш, отопсуваме бе батенце. И вито ни не пускаш, отопсуваме бе батенце. Радиото ни не пускаш, отопсуваме. Добре дошли в студиото на Starbucks. В момента на гости са ми Скандал! Откъде подойде това Скандал, бе? Само това беше свободно в регистъра за песни, то беше в регистъра за чалга изпълнители. Ти ми видя сценария сега преди малко, какво не го дължиш относно въпросите ми? Тук първи ми въпрос е няколко думи относно новото видео. Няма ви питам за новото видео, бе, кажи за какво искаш да ви питам. За глобалното затопляне. За глобалното затопляне. За или против атомната електроцентрала? О, да, в Белене. Да. За мафак. Защо? Защото дава хората работни места и трябва да работят. Няма какво да си криват душите. Ето, Айца, мъкни. Айца, например, Айца ще работи още 30 години. Бе. Той не може повече да работи. После откъде взимаш ток? Ще го плащаш. Видим след 30 години колко по-скъп ще ти бъде ток. Аре малко дълновидност с тази държава. Така че не ми се обясняваме. Да си строят, хем ще има какво да работим, хем ще си произвеждаме ток и пак ще е по-ефтин след 30 години. Тази държава не съществува 20 години. Може трябва да се извади един калкулатор, но вие ставате право за президенти, мога да ви такова. Не един, а два президент. България има нужда от двама. Не от един. Добре, нека да се насочим към главната цел, за която сте тук, пък и не само. Новото видео къш. Аз съм ваш фен, между другото, наистина съм техен фен. Ето го тук върви на нашия екран от Sony. Make it believe! Разкажи малко какво става, колко време го снимахте. Първо се чакай малко, не ти. Ти какво взе думата? Давай. Цели 2 дена, брат. Цели 2 дена. Цели 2 дена, ти представяш си 2 дена, цели 48 часа снимаме видео. И ефектът е на лице, много е готин, харесва ми, има постпродукцията си заслужава наистина. Нагълтахте ли се наистина с хапчета? Това е истински хапчета. Моля ни да дадеш една чаша за двамата. Между другото, това не е ли моята чаша? Не, аз пих от тая, братле. Ма та, ако е твоето, ще пие от нея. Здраве, брат, чай са. Кой пие пръв, пие 2 пъти, айде. Айде, пиете. Пиете ли алкохол? Не, братле, стрейдеч. Знаеш какво е стрейдеч? Не. Наркотици, пушеници, нищо. Алкохол, нищо. Стрейдеч. Ти луци, не? Каква е тази диета, бе, човек? Ние сме педали, братле. Гледай го сега! Браво, бе! Ама такива смисъл на водно колело ли? Не, истински педали, братле. Ходим при мъже. Така, и какво правим? Те идват при нас, какво правим?
Говорите си. Играем на Санта Се. Да, Санта Се. Не мога да ти кажа. На Санта Се? Добре, трябва да имаш име на Санта Се. Добре, айде сега само минаваме към видеоклипа. Така ли ще направим? Видеоклипа е бабка, каква е тук? Това е бабата на дядото от Актуал. Да. Нали в Актуал имаме един дял, който... Да, бе. Това е неговата баба. Да, брате. Скараха се кой е по-популярен и... Да, дялото каза, аз съм по-популярен и за да си прави някакви работи вкъщи, такива, които преди му беха позвонени, виж, пика въгъла. Прави каквото си иска. Сега, да. И бабата не мога да го крути. А сега вече бабата не... и тя е известна, разбираш. Което мога води до извода, че най-вероятно и тя ще пика въгъла. И че няма кой ги спа. Добре, да ви се следващия видеоклип по един памперс да изнесете на тия хора. Това са възрастни хора, нормално е. Стигаш, гума се. Знаеш какви са готини. Много са печени. Това са хора на 70 години и са по-големи младежи на къл от нас, често така. Да, страхотни са. Стига. Шегувам се, това спикането не е верно. Айде, стига глупости. Добре, те хората сега знаят. Сега знаем, че такова. Добре, сега, примерно в ефира на Box TV ще се завърти за първи път парчето на нашата любима група Скандал. Затова ви оставям с новото видео Къш-къш и се връщаме обратно, където ще си говорим на други въпроси. Още ли? С тях. Още ми. Ама не ми... Ама не ми хой такъв бе, събери лактите. Кай на срахлите. Страшно газе съм от детска градина. Не съм парти енимал, а диско гадина. Седи до нейния и ми намига. Не ми се иска, ма ще стане интрига. Много ти се кефат селските пръчки. Така си се облякал, ще ти правят поръчки. Повдигаш леко остра каяка от риската. И ти си готин, но към мене гледам иската. Дай водчица, уискита, шотчета. Ще парат сутиени, боксерки, копчета. Къш-къш, аре бегай надалече. С тебе нема да си говоря вече. Къш-къш, аре бегай надалече. Почвам да мразя и себе си, човече. Къш-къш, аре бегай надалече. С тебе нема да си говоря вече. Къш-къш, аре бегай надалече. Почвам да мразя и себе си, човече. Welcome to the club. Лични карти, където и да отидеме, правим парти. Смръсни танци, за безкинти. Океана почертаете лабиринти. Дай ми бас и адреналин. Тия 100 грим, все едно, че са на Хелуин. Ще танцувам с всичките наведнъж, но не сега, че нямам време. Айде къш, къш-къш, аре беге, беге. Къш-къш, аре леге, леге. Къш-къш, аре беге, беге. Къш, бегай, къш, легай. Къш-къш, къш-къш, аре бегай надалече. С тебе нема да си говоря вече. Къш-къш, аре бегай надалече. Почвам да мразя и себе си, човече. Къш-къш, аре бегай надалече. С тебе нема да си говоря вече. Къш-къш, аре бегай надалече. Почвам да мразя и себе си, човече. Споменах ли, че знам как и къде да отидеме насаме. Обещах си с теб да ми е добре. Знам, че можеш и без ръце. Щом пак ти дам знак, е време за грях. Играеме по ходове, но не е шах. Ела с мен и аз не те познавам, но това, което казвам, го казвам, не преигравам. Обещаваме, без занимаване, употребяваме си и така се заминаваме. Станали, седнали, легнали, стана ми. Писна ми да се занимавам с изостанали. Къш-къш, аре беге, беге. Къш-къш, аре леге, леге. Къш-къш, аре бегай надалече. С тебе нема да си говоря вече. Къш-къш, аре бегай надалече. Почвам да мразя и себе си, човече. Къш-къш, аре бегай надалече. Чакай сега, тихо, че си говорим, вече сме в ефир. Еми да, в ефир сме. Без малко да ни хвана тук за какво говорим. Така, примерно видяхте в ефира на Box TV новото видео на Скандал, Къш-къш. Сега на преден план въпросите. На кой казвате Къш-къш? Да, се размени на топло. Хората, които искат пари от нас. Кой иска пари от вас, бе? Сега, нали не трябва да даваме брендове? Няма брендове. Добре, какъв ви е проблема, бе? С кой имате проблем? Чакай малко, защото има един проблем, който нараства от предното видео, който беше Батенце. Не ви върти радиото и телевизията. Ето бе, тук българска телевизия, единствено само за българска музика. Защо да не ви въртим? Колко го казваш така след дъжка чулка. След като казахме, че ни въртат, въртай, всички взеха ни въртат и да ни питат, абе, шамайката така. Аз ще го кажа пак. Телевизорите, които щупиме, са изключени и не
може да се види логото на въпросните медии, нали? Да. И изпускаме. Добре, защо аз съм бил къде ли не в чужбини съм... Кой си бил, бе? Бил съм... Много хора съм бил. Много хора. Много. Кажи за чужбина. Бил съм къде ли не и съм гледал музикална телевизия, между другото наистина сериозно съм гледал техните формати и те се държат много на музиката. Да, точно така. Не мога да си го обясня това. Хората си имат закон, братни. Не мога да си го обясня. Не, какво си го обясняваш? Имат си закон. 70% в... Нали, имат си закон, 70% ротация на местни изпълнители. Ако си под този процент, не съществуваш като телевизия и като радио. Виж колко е просто. Защото днес това казах на едно друго място. Ако влезнеш от чужбина в България с колата и слушаш радио, не мога да разбереш коя държава си. Продължаваш да си слушаш Джастин Бибър и там и Бруно Марс и някакви други лакози. Крайна сметка друга медия, която се прави на по-известна от нас, която разбира се не е. Аз между другото, когато направих моите... Чакай, да. Говорих между другото, по този въпрос съм говорил с мои приятели. Не, направих дебютното ми видео, което е Goodbye Mr. Nolan. Първо, че беше на английски език, второто, че го снимахме на кинокамера. И не е форматно, не е готино, жарк е много. Това ми казаха. Смях в залата. Преди 5 минути. Преди колко? 5-10? Половин час. Преди половин час ни се обаждат от въпросната медия. Да. И ни казват, че клипа, че не им хареса парчето и няма да има ротация. Няма да ми въртат. 2-3 въпроса задавам следовател. Що бе, аджеба? Тия са станали, от кога тоя мухлю ще ни казва, защото е мухлю, върте. От тогава този мухлю ще оценява българската музика. Той е учител по музика ли е? Или той снима клипове? И ще ми казва той, че това не струва. Извиняй, занимавам се малко повече от тебе с музиката, ти ми обясняваш кое е добре или не. Аз не искам твоята оценка, искам твоята ротация. Гледай си работата. Не ми оценявай тук като продукт, ми пиши ми една оценка, толкова знаеш, бе. Това да не е музикално училище. Това е медия, не е музикално училище. Знаеш, че агенцията, която представлява Digital Dome, тя е унгарска. Тя занимава с дистрибуцията на музикални видеоклипове и реклами за едни от най-големите гиганти. И те казаха, няма проблем, ние ще платим на тази медия, ако трябва да те излъчва, нали, платена ротация. Когато те звъннаха, слушай за какъв смях. Извинявайте, ще може ли да въртим парчето, ще измислим някаква пакетна цена, нали ще се плати. Ние не въртим срещу пари. Ами тогава ще ми въртите средния пръст. Представяш? Същата работа. Боже. И вече са станали са, оценяват, разбираш и кой какво прави, като колко е добър, колко не. Трябва ми да щепсела, бе, Боже Господи. Ще има да ви въртат тук, има една камара български телевизии, които ще ви въртят. Ама така е, бе, братле. Да. Ама правят се. И е тъпо, защото като отидеш някъде за клубове и за такова, те питат колко имаш ротации. Този сценарий с тия глупави въпроси го махат. Колко ротации имаш в оная телевизия. Разбираш ли? А оная телевизия станали учители, братле. Да. Тия сенсей тъпи, си гледат работата. Питай нещо за къща, брат, си я досах. Да, бе, аз. Айде. Чакай, да кажем много питай важно. кой е направил нещата. Стоил Вътев с най-готината постпродукция възможна на планетата. Бате Пешо с музиката, ние с текста. Най-добрия, бе. Да, бе, много готино. Най-добрия, Бате Пешо. И понеже видях, че там имаш за миналата година нещо и реших, че искаш да ни питаш как стоят нещата от миналата година сам. За което много искаме да се похвалим. Да, ти го видя този въпрос. Аз между другото само да кажа на всички хора, които в момента ни гледат Box TV и предаването Starbox, това са ми на гости Скандал, група Скандал, едни от най-известните хора в България, ще ми гостува в предаване. Еми как? Моля ти се! Голем си има. Поснах в нашата страница във Facebook, която е Box TV. Колеги, моля ви да изпишете тук някъде долу една тяхна снимка. Ако желаете, може да зададете някакъв въпрос към тях. Да. Разбира се, ако искате да разберете нещо. Наградата за уикенда, който ни е осигурен от Пирин. Ще изтегляме ние. Ще изтеглят те. Ето тук така, тя приключи. Така че, моля ви, задайте дъх, защото в края на предаването ще изтеглят това. Сега поснам снимката в Facebook, така че може да задавате на воля своите въпроси към тях, ако имате, разбира се, нещо. Колко време отне постпродукцията на видеото? Колко време трябва да се направи това нещо, като изключиме снимките? Ами, колко мисля, че седмица му отне, защото има много ефекти и много неща, които принципно не са толкова лесно забележими за хората, които не се занимават с монтаж. А тия хора, които танцуват вътре в видеото? Това са Rhythm Escape, много готини пичове. Един пич и три мацки танцуват много готино. Много ни харесаха на нас. Миналия път, като идвах там в едно заведение, те май танцуваха. Да, бе, вярвам, че са тебе. И викахме, елате младежи, много сте готини. В смисъл не се познаваме от много време, просто решихме да им дадем шанс за изява, защото трябва да видят хората наистина колко добри
хора, които танцуват в България има, а не само стереотипите, които се познават. Сега да не цитирам пак имена. Да не се споменат имена. Нали? Но има хора, които са завзели българската музика за такова българската сцена за танци, а има много по-талантливи от тях и това са едни от тях. И случайно ги открихме, решихме да ги поканим. Викаме, елате да покажете какво можете. Дори едното момче показва танц с ръце, различи, което в България е тотално непознато. Да, Тутинг. Това е един приятел също. И впрочем, това е първият български клип с Тутинг. И е крайно време да фане това нещо да навлезне. Много е cool. Така че подкрепяме такива неща. И ние сме млади и очакваме някой по-отгоре да ни подкрепя. И те го правят и както са, ние ако мога да подкрепиме някой, го правим веднага. Ето ги, младежите са на лице. Много cool. Добре, за вашите продуценти нещо, ако искате да кажете, сега дали сме ви национален ефир, така че може да благодарите и всякакви такива готини неща. Много да им благодариме. Казват се Дезибал Publishing. Да, и са много готини лъчки, ще разкажете. Нямаше да ги има нито предния клип, нито тоя и това е. Освен да сме благодарни, друго няма какво кажем. Да, правят много неща за нас и това е. Няма да говорим за повече неща, защото ще се сипат пък 900 човека на вратата, разлиш, и после пък не мога да ги изгонят заради нас. Така че готини са, работят много стриктно, много са точни. И това е професионализъм. Супер, да, това е много готино. Аз питам всички мои гости, които идват, какво му липсва на български изпълнител? Първо теб питам. Български изпълнител, какво му липсва? На български изпълнител му липсва така малко рамо, от където щеш. Има много достатъчно талантливи хора, които принуждават се от системата да правят всичко сами. И може би това липсва, че не трябва всичко да го правиш сам. Трябва да имаш рамо от някъде. Хората трябва да разберат, че един изпълнител не трябва да прави всичките неща. Стига бе! Спукай тази химикалка от штракане. Един изпълнител не трябва да прави всичките неща. Български изпълнител се нуждае от продуцент, от човек с опит, от човек, който се занимава с счетоводството, с всичките тия неща. Изпълнителя, тук сме малко в България, аз ще си правя музиката, аз си правим текста, аз всичко това и в един момент, в един момент 30 дини. Разлиш един кон за 10 каруци. Които съм продуцират и правят някакви такива неща, то е много е тегаво. Ама и не трябва. Защото в крайна сметка няма да се получат, те някъде се издъниш. Разбираш? И затова тия хора им трябва продуценти трябва да разберат, че продуцента не е нещо лошо. Зависи от за коя компания говорим, защото те сме били в една, която е наистина много лошо. Да. Не, защото и ти си от един формат от друга телевизия и ние от друг формат, нали? В крайна сметка да се срещаме все някъде. Това малко ми е мъчно за Мел ТВ Мания. Как ти де? Да. И това е. На български изпълнител му трябва продуцент, човек, който наистина разбира от музиката като бизнес, а не от музиката като ноти. Това е. Добре, какво си пожелавате за 2013 година на лице? Какво си пожелавате през тази година? Освен да ви въртим повече в ефира на Box TV. Нещо друго. Първо ти, какво си пожелаваш? Какво си пожелавам? Повече песни, повече въртене, повече материал, повече музика. Какво си пожелавам? Добре, ти. Ако има вариант някак си, не знам по какъв начин да бъде по-успешна за нас от 2012-та, имайки предвид, че 2012 ни е много успешни и съм много щастлив. Започнахме от едно обикновено телевизионно предаване за таланти. Направихме една песен, втора песен, полуфинал в това нещо и на края на годината, сега, началото на новата, се озовахме сред най-добрите групи в България. Сме номинирани за най-добра група в България, което е огромен успех за една година. И ако има вариант другата година да е толкова добра за нас, колкото тази година да е толкова добра за нас, колкото 2012-та, е страхотно. А това, което си пожелавам в мащаб е българските телевизии да поумнеят. Моля се, няма шанс. Изобщо няма шанс. Това няма да се промени изобщо, като се натискат комерциални изпълнители. Изобщо не се съобразявайте с абсолютно никой. Тоест, в рамките на компанията ви се съобразявайте. Това, което тя прави за вас, не е малко, но правете вашето творчество. Вие сте такива, защото първо сте уникални с това, което правите, друг никой не го прави това нещо. Звучението ви е много готино и въобще всичко е много cool, така че не се отмесвайте от тази вълна. Бъдете си вие по-там нататък да става какво ще, нали знаеш? Знаеш, правиш естествено бе, ти ако трябва да се съобразяваш, това както и да е. Това са всички хора, които са взели участие в нашата игра. Сега ще трябва да изтеглите едно. Двамата едно ще изтеглите. Чакай, че и двамата ще бръкнем с по един пръст и каквото защита. Добре, айде, давай. Да, едно, моля ви. Много благодаря на всички хора, които участваха за тази игра. Те двамата ще ви изтеглят един прекрасен уикенд в хотел Пирин. Така че
Може даже да отидем с забавляваме, с който спечели. Да, заедно, естествено. Малко чики-рики, ала бала. Моля колегите в апарата да пуснат туш. Оп, чакай, стой, едничко е, да. Цак! Моля колегите на близък план, ето това е колежката, която на близък план ще покаже. Славиния Григорова си спечели уикенд в хотел Пирин! Ето, близък план да се покаже това нещо. Още веднъж казвам, Славиния Григорова се спечели. Ще се видим Пирин. Ще се видим там в хотел Пирин. Ще пеем, ще се забавляваме, чики-рики във ваната. Какво беше? Аз съм да. Ще се видим на полуфинал. Ще се видим на полуфинал, да. Много благодаря. Ние сме да. Това беше група Скандал, които ми бяха на гости. Те първа ще бъдат. Нещо финално, нещо. Да бе, те първа ще ми идвате на гости, ще ви въртим сега парчето, защото е ново. Нещо за финал, искаш нещо мъдро. Нещо за финал. Краси, ела тук малко да кажем край. Кръско. Ела да закрием тук предаването. Там в камерата на среща. В камерата на среща какво ще кажете? Какво искаш да кажа? Нещо, какво искате? Това ви е ефира. Сега е вашето съвима мене. Целете се в луната, дори да не оцелите сте някъде сред звездите. И нека тази година да гледаме отгоре. Отгоре, защото само гледаме отдолу. И нека тая. И този четвъртък ще ни бъдат на гости много интересни хора, за това гледайте Starbox, обичайте българска музика, подкрепите българските изпълнители и всичко, що прави арт в България. И ще се видим отново в четвъртък. Нали така? Така е, маме! Айде! Голема работа е, малфак е това.